Oh Lord, I beg you to give me my money. Oh Lord, I've been working all night long. Oh Lord, I'm gonna give every... Здравейте, приключенци! С вас отново е Марто от The Adventurers Guidebook, каналът, който ви помага да навлезнете в света на екстремните спортове. В днешното видео ще ви покажем какви са стъпките, за да направите първия си трик от скок или от тръпче, а именно Frontside 180. Banquise, elle vise, le pauvre diable et détruit le monde qui se télévise. On se cache, tombe, s'alcoolise, se défonce à l'agonie. On s'atomise, bien dissuadé de lutter pour sa survie. Et virez-moi ces mini-minis qui minimisent nos vies. C'est le minimum administré et trahi par ceux qui les lient. Mais on élit des maîtres qui n'ont que faire des minots, des minables qui se remplissent les poches. Frontside 180 е може би най-лесният ротационен трик. Започнете тренировки за него, като намерите равен терен и пробвате ротацията от място. Тъй като на равното е по-трудно да скочите от база, пробвайте ротацията като отскачате от кантовете. Опитайте да направите това първо от лицевия и после от гръбния кант. По-трудно се получава, когато правите опитите от гръбния кант, но в повечето случаи фронтсайд ротациите се правят именно от него. Затова не забравяйте да го тренирате. Този вид въртене на градуси се нарича фронтсайд, защото по време на изпълнението му вие правите ротацията с лице към пистата или попивката на скока. След опитите на място намерете писта с лек наклон. Докато сте на гръбен кант и правите диагонал, започнете да завивате, докато не се озовете в свич позиция. Карането на свич е изключително важно за този трик, затова вижте предишното ни видео, посветено на тази тема. Постепенно започнете да правите 180-ките по терен по-бързо, като използвате ръцете си за допълнителна засилка и ги завъртите първо противоположно и после по-посока на ротацията. Така ще създадете инерция и ротацията ще стане по-бързо. Опитайте се да повдигнете тежестта си от борда, почти сякаш скачате, но не отлепите борда от снега. Експериментирайте с натиска на кантовете, ротацията от ръцете и освобождаването на енергията, защото комбинацията от тези неща ще ви помогне, за да направите първото си 180. След като свикнете и с това, вече е време за първия ви опит. От диагонално спускане на лицев кант, първо завъртете ръцете и горната част на тялото си противоположно на ротацията и скочете, като завъртите тялото по посока на ротацията. Старайте се при скока задната ви ръка да дойде така, че да започне да сочи напред и приземете на гръбния кант. Опитайте се да направите скока в момент, когато минавате през малка бабунка на пистата, за да ви даде повече височина. Тренирайте това движение и от гръбен към лицев кант. Въпреки че това е по-трудно, както казахме, повечето фронтсайд трикове от скок се правят именно от него. Когато правите първите си опити на ръбчета по пистата, не забравяйте, че не сте сами на нея. Помолете ваш приятел да ви помогне, като ви каже кога е чисто и няма хора там, където ще кацнете. Или бъдете много внимателни и се оглеждайте постоянно преди да скочите. Тренирайте фронтсайд 180-ката от ръбчета за гръбен и лицев кант и свикнете с ротацията и по двата начина. Благодарим ви за гледането и бъдете с нас отново и другата сряда, когато ще ви покажем как да направите отново 180, обаче този път с ротация в другата посока. Backside 180. Не забравяйте да ни последвате в профила в Facebook и Instagram и да се абонирате за канала ни в YouTube, където първи ще виждате всички неща, които качваме. Чао, приятели, и ще се видим отново другата седмица.